Добро утро в понеделник, 26 февруари. Току-що разтоварих много бързо Канон, тия къде правят ксероксите и това. Не имам идея какво беше, хартия ли, на палета, големи палета беше. Много бързо ме разтовариха. И сега се връщам към Антверпен по същия път. За първи път днес такова някакво много много бързо стана всичко. И хората културни, такива на, абе, тук в този район зад нас е Рен, Ренес. Това е Нормандия тук, или не знам точно как се води. Нормандия, мисля, че. Или Нормандия почва по-нагоре. Но мисля, че и тук е Нормандия. Или Бретон. Или Бретон, или Нормандия е това. Хората ни възпитани, слънчеви, такива усмихнати. Явно и тук има негри и араби и всекви такива. Обаче коренно различно излъчване от тия там, къде са вдясно, на изток, от тук. Това са били различни народи едно време. Тя Франция като държава, не знам точно кога обединена, ама Италия, примерно, става държава преди 200 години. Те си били такива отделни там, Венецианско кралство, Наполитанско кралство, кралството на двамата папи. Било си е както в България едно време така. Но България, примерно, въпреки че България съществува от много преди 681 година, но тая година е вол, защото за първи път тогава се споменава в едни хроники такива, които претендират да имат някаква автентичност. Въпреки че България е съществувала, нали, не точно на тази територия, но България като държава е на хиляди години. Не знам колко от вас знаят и се гордеят с този факт, че примерно ние сме една от първите цивилизации, може да се каже. Въпреки че тук сега, на сегашната територия, имало е цивилизации много стари, което малко противоречи с библейската история, но цивилизации много по-стари от египетската, шумерската, месопотамската, вавилонската, даже. Има някакви такива теории, предположения, в които много хора вярват, между другото, включително и Людмила Живкова едно време е повярвала много яко и са организирали разкопки да търсят гроба на богинята Бастет, която има някаква теория, че е била тук от нашите земи, отишла е към Египет и когато е починала, се я върнали и се я погребали тук. Не тук, в България. Там, където гледате в момента. И така. Сега ще се возим днеска до Антверпен. Въпреки че току-що ми пристигна някакъв SMS. Не SMS, те на Viber ми го пращат от офиса, да не би да се сменили дестинацията, да трябва да се остави контейнера на някакво друго място. Сега ще погледна и ако има нещо интересно,
ще снимам пак. Леки успешен ден, успешна нова работна седмица. И така, вие си знаете. Бог с вас и умната.